Приключваме днешния ден с една заявка от клиент село Свидния Своге. По-интересна е, затова ще я покажем. Две стълбища има и още няколко габиона, които не са достигнали. Едното стълбище ще го постави между подпорни габиони, които сложи. Размерите са 255, дължина на 275, просто има лека разлика в имота и затова този последния е по-тъгъл самото стъпало, самия габион. Ширина на самото стълбище е 100 см, височина 80, 60, 40 и 25. Като ширина на всяко стъпало е първите 3 са по 65, последното е с различна, за да обере тази разлика. Сглобено е с скоби, като за самото пълнене сме сложили и спирали, за да може клиента да си го отвори, напълни и затвори. Това е едното стълбище, стана доста голямо, но такъв е размера. Сега ще покажем и другото. То е с дължина 200 см, пак е 100 широко, 4 стъпала 20, 40, 60, 80 или е по 20 см височина всяко следващо стъпало. Сглобено е по абсолютно същия начин, с всичко поставено. Като цяло това е единия начин да се направи стълбище, другия вече да са отделни по-малки габиони, самия имот да се подравнява по всяко стъпало, като и там стъпалата се застъпват, но това ще го покажем в някое друго видео. Реагирахме доста бързо. Днеска работим, вчера звънна клиента след обяда, разбрахме се, днеска му ги правим, утре сутринта са при него в село Свидня, тъй като му работят хората и няма как да спрат, и се разбързахме и така работим.